Глава не свеждайте чеда. С чест е българското име, изписано навред света. Не трябва днес да се боим да браним своя род, земя и корена си да ценим. Геройска кръв ни вените ечи, зове, реве, пламти. Ръка в ръка, с миналото славно, градете бъдещето с разум. Бавно и с упоритост учете си децата, че днес е празникът на свободата. Не е срамът за тоя ден не знае, а за оногова ден не хае. Помнете, вярвайте, учете, потомци на герои пребъдете. Честит празник на свободата на България!